Здравейте, драги зрители! След някъде към 10 минути почваме нашето изявление. Малко сме притеснени тук, напрежението е малко... Ама скайте палца да успеем. Представи останалите. Да, представям останалите. Това е Гери, нашата прекрасна танцорка. Кажи здрасти. Здрасти. Ето е Роси, нашата любимка. Нашата любима Роси. Представяме всички танцори. Елате насам. Това е Надето. Наде, погледни към камерата, представяме всички танцори. Здравейте, аз казвам Надя Михайлова и танцувам в ансамбъл Самодиви. Това е Рейни, а това е Фифи, една от нашите много танцорки. Са прекрасни. Това е словечето на от младите тук. Не, че са старите. Никой не е стар тук. Това е Оля. Кажи здрасти на камерата, Оля. Да, точно така. Анче. Да.